А сега казвам добре дошъл на Любомир Димитров, с когото ще говорим за новоизграждащия се храм Свети Райко Шуменски в квартал Тракия. Най-напред така да започнем с малко предистория. Знаем, че от 1989 година е идеята за този храм. Да, още тогава се е сформирал инициативен комитет, членовете на който са разговаряли с отец Красимир Капитанов и с архиерейския наместник Димитър Николов и са изразили ясното си желание за построяване на нов храм в квартал Тракия. Потърсено е било съдействието и на местната общинска администрация. Свещениците след проведени разговори с членовете на този комитет са ги посъветвали да изберат за патрон на бъдещия храм Райко Шуменски, тъй като той се счита за небесен закрилник на града ни. Отец Красимир Капитанов прегърнал идеята за построяването на този храм като своя цел. Райко Шуменски е български християнски новомъченик от нашия град. Той е бил златар, в него се влюбила турска девойка, заглеждала се в него и минавала край дюкяна му с цел да привлече вниманието му, но той не е откликвал. Затова тя решила да използва сатанинска хитрост. Повикала го в дома си да й вземе мярка за пръстен. Когато отворила вратата и Райко извадил кълъпите за пръстени, тя го дръпнала навътре и се разкрещяла, че я изнасилва. Слугите веднага дошли, хванали го и го завели при баща й. Опитали се да го склонят, да се ожени за нея и да смени вярата си. Райко повтарял само: няма да предам Христос, християнин съм и такъв ще остана. Последвали жестоки мъчения. Мъчителите не се спрели пред нищо мъченията и накрая го умъртвили. Така на 14 май 1802 година Райко загинал за християнската вяра. Архимандрит Павел Стефанов счита, че причината да не запазят тялото на мъченика и да не развият култ към него е била, че шуменските златари са давали пари на кърджалиите. Ние обаче много добре знаем и разбираме, че те са били принуждавани да правят това, затова ще им простим и ще продължим да го считаме за наш християнски мъченик. Канонизиране на заседание на Светия Синод на Българската православна църква на 9 юни 2017 година. С определен празник на честване 14 май, денят на неговата смърт. Житието на Райко Шуменски за първи път е публикувано от Никифор Хилски в сборника Неон Лимонарион, издаден през 1819 година в Константинопол. Това е сравнително скоро, след неговата мъченическа смърт. Да. Той е записал в житието, че всичко, което се е случило с този новомъченик, е научил от очевидци. Хаджи Сава Илиев е бил единият от тях. Той е известен шуменски епитроп. Той е изписан като ктитор на параклиса Свети Йоан Предтеча през 1815 година. Значи той е ходил там малко по-рано и е разговарял с Никифор Хилски. Свети Йоан Предтеча в Атон. Да, там. Никифор Хилски нарича Райко Йоан Шуменски. Епископ Партений Левкийски, който направил първият превод на житието му на български, го е записал Райко-Йоан Шуменски. Тук Йоан не е било разпространено това име много, но Райко много е разпространено, а то се превежда някакси. То Йоан означава богопомазан на гръцки. Той го е превел просто. Епископ Партений счита, че името е било Райко. А пишещия житието Никифор, както каза, го е превел като Йоан на гръцки. Отец Красимир Капитанов, предстоятеля на храм Свети Три светители, отговаря за строежа на храма Свети Райко Шуменски. Той обаче е болен, цял месец не е излизал от дома си и не може да се оправи. Тази причина не можа да дойде тук с мен и моли да го извините. Не, ще направим още среща, така или иначе това е един процес. Изграждането на един храм е дълга работа. Не стават бързо нещата и с събирането на средствата и изобщо с подготовката за всичко.
Така или иначе, началото е поставено. То напредна строителството вече. Не, ще видим, ще видим тук. Да започнем с проектите първо. Мястото на строежа е закупено и дарено за тази цел от монах, казва отец Красимир Капитанов. Едва през 2006 година митрополит Кирил осветил мястото, където ще се строи храма. В същата година Даниела Русева, тогава председател на Общинския съвет, пуснала до складна записка, в която обявила, че с решение номер 45 от 21 декември 2006 година се обявява кампания за събиране на средства за строежа на храма. Общата стойност на строежа е определена приблизително на около 200 000 лева. В записката тя обяснява, че в Шумен от 150 години не е построен никакъв храм, а квартал Тракия е голям и хората желаят да имат близък храм. Само 2 храма. Сега тези снимки са... А те са по-късни от Йоан 2018, когато поставят под олтарния камък. Но ние нямаме снимки от митрополит Кирил. Ние го показахме, митрополит Кирил. Неговата фотография показахме, да. Да. Да продължа с записката. Там тя е записала, че тухлите за храма ще бъдат дарени от Керамат Каспичан. Строителни материали за храма са предоставили автомагистрали Черно море и бетонов възел Тича. А Юрий Трънчев обещал да построи църквата до нулев цикъл. Проектът за храма е дарен от варненския архитект Огнян Гърбев. Даниела Русева препоръчва също от общината да внесат по сметката за строежа 30 000 лева, като счита, че бюджета през тази година, 2006, позволявал да се направи това. Пари обаче тогава не са постъпили, а едва през 2008 и тогава са преведени 15 000. Т.е. половината. Шуменци от квартал Тракия твърдят, че част от мястото за строежа е било взето за създаване на паркинг пред магазин Булмак на Юрий Трънчев. Вероятно в тази връзка той е направил обещанието си да построи църквата до нулев цикъл. Това е щедро обещание наистина, но то останало неизпълнено много дълго време. Може това да е била причината за забавянето на строежа, ако са чакали него да започне да строи. До 30 ноември тази година не беше дал нищо за строежа, ако след това е дарил, не знам, нищо и сега може да помогне, ако иска храмът. Всеки може да помогне. Храмът вече се строи, още не е късно да го направи, нямам проблеми. Освен църква, ще има и сграда за неделно училище. Тя е малка, тя се вижда там отзад. Като стая. Първо, начално в проекта е фигурирала още и крипта и трапезария за хранене на бедни хора. Но са се отказали от тях поради липса на средства и фирми, които да осигуряват храната за трапезарията, а пък за криптата представлява помещение, което се прави под олтара, като маза отдолу, ниско. Но те казаха, кого ще погребваме сега тук? То, нали, преди монасите са ги погребвали. То ние имаме монаси тук в Пътлейна, но отказали с криптата. Променил се проект. Църквата е същата. Тя остава. Да. Но трапезарията се отказва. Той има място нагоре. То пак може да се направи трапезария. То не е лошо да се направи, да ви кажа. Ако се намери кой да дава пари да храни. Аз мисля, че ако се направи трапезария, ще се намери кой. Да, във Варна хранят. Смятам, че това е един от така... Просто нещата трябва да се поставят на по-широка основа, според мен. Нали? Така или иначе църквата да привлича хора и същевременно да извършва социална дейност. Да, в миналото са имали. Както винаги е било. В храм Светото Възнесение от летописа на Хаджи Велико стана ясно, че са имали каса за бедни, за сиромаси и са им давали пари. Тогава няма държава, ние сме нямали държава, турците командвали държавата. Да продължа така. На 24 февруари 2018 година Негово Преосвещенство Варненският и Великопреславски митрополит Йоан извършил чина за полагане на подолтарен камък на храма.
Заедно с него са служили... Ние всъщност видяхме видяхме тези снимки, да. Заедно с него са съслужили ставрофорен иконом Димитър Николов, архиерейски наместник на Шуменска духовна околия, и иконом отец Красимир Капитанов, предстоятел на храма Свети Три Светители. Присъствали са кмета Любомир Христов и други духовни и официални лица. Подписан е бил и официален свитък от кмета, дарители, строители и духовни лица и е положен при подолтарния камък. Какви пари са събрани до момента? Митрополит Йоан внесъл 30 000 лева от митрополията. 15 000, които споменах. Ние показваме и сметката за нашите зрители, да кажа, че показваме и сметката, по която могат да се превеждат средства за изграждането на храма. 15 000 лева от община Шумен, за които казахме, че са преведени от 2008, и 16 000 лева събрани от дарения. Това е към 22 юли 2020. И тъсна информация. Сега повече последна информация нямам. Те там се разболяха. Доко счетоводителя беше болен. Да, е такова време сега. Няма смисъл да... Сега пък отец Красимир Капитанов да не изпадаме в такива подробности, да не изпадаме. Сега то на всеки му се случва. Говорих он един с отец Красимир. Той каза, продължаваме да съберем. Разбира се, да. Това са временни неща. Всеки боледува, всеки му се случва нещо, но това пък така е едно богоугодно дело, голямо дело, което трае години. Това е изграждане. Така че ние правим това предаване в момента. Така още един призив към всички да помогнат за изграждането на този храм в един от големите квартали на Шумен. За съжаление, Шумен има много малко църкви, така или иначе, на това население. В Свищов има 19 църкви. По-малък е от тук. И Свищов, Петриц също и други градове такива с много повече храмове. При падането под турското робство горе на Стария град е имало 12 църкви и по пътя за него вляво е една църква на Света Богородица. И манастири е имало, скални... Манастир също има. Така, че... Скалните манастири, отделни поне църкви. отчасти, ако можем да възстановим това богатство, духовно богатство. Тук в Долния град е имало 4 църкви. Една византийска, гръцка общност е имало така, останала от византийско време. И още 3. Тумбулджемия е била християнска църква, от цар Симеон построена. Преображение Господне се е казвала. Аз намерих доказателства за това. На много места е така. Върху единия храм се строи друг храм. Тя е кръгла. Тя няма кръгли джамии. Те приспособяват. Свето Възнесение е била другия и последния Света Троица, горе в Боян Българан, до Коджачешме. За тях намерихме доказателства, има писано. И аз пиша книга. Излиза, че в цялата история на Шумен, хилядолетна история на Шумен, сега е периода с най-малко църкви. Да, защото тогава Васиф Ефенди пише, че имало 300 къщи тук, значи 1800 души са били в Шумен и то разпокъсани на отделни махали. Тогава е имало 4 църкви, а пък сега... За коя година говорим? 19 век? 1388. Ние говорим може за 14 век. Турско робство. Да, 14 век. Те после Света Троица запалили турците, когато било въстанието. Те са включили нашите тук начало с владиката Спиридон в първото Търновско въстание. Това е било много масово. И тогава те ги прогонили и запалили църквата, но тя останала да съществува. Има тук записки от Киро Божилов, един учител от 19 век. Има запазена от нея една книга в читалище Архангел Михаил Печетой, сега Добри Войников. Аз ходих, намерих тази книга. Псалтир от 15 век. Ръкописна книга ли? Да, ръкописна. Да. Цветанка Янакиева от Шуменския университет е правила върху нея труд и е писала. Там излязаха още 2 книги от по-късен период. Има една книга, запазена от църквата Преображение Господне, която сега е Тумбулджемия, от 14 век, псалтир, пак с последования, намира се в Шуменския музей. От втората половина на 14 век.
Тя не е цяла, една трета е само. Намерили се някъде 1920 година при събарянето на една църква в един комин. Пази се. Значи, те са прибрани били и други книги тогава. Те са били по къщите, но само той останало до нас. Защото то много години робство, събарят се къщите, продават се, преминават от едни собственици в други. Той, който е скрил книгата, е казал на потомците си, има тук една книга, ще я пазите, нали? Те пазят, прехвърлят, други забравят. То е имало и разселване, нали? Да, тогава, след Първото Търновско въстание, те ги прогонили нашите жители от махалата Равна отгоре и заселили турци. Но в църквата са продължили да идват от съседно място и се е ползвали. Тъй полуразрушен вид. Ремонтът е бил разрешен само с разрешение на султана. Те са заселили в едно село до Провадия, Равна. Със същото име го направили прогонените. То е известно това село. Там откриха един много голям манастир, средновековен манастир. Той обаче не е от тях. Той е ясно, че не е от тях, разбира се. Той е по-стар. Той е 90 си помислих дали не е заради този манастир да са поискали да се заселят там. Но и това е било възможно, защото няма църква. Но той е съборен. Съборен е бил... Той е съборен още при цар Симеон. Едва ли е при Симеон? При Петър. Да, може при Петър, защото брат му искал да стане цар, имал опит за преврат и те тогава там са намерени печата на брат му и всичко. Нашите са си го съборили. Не византийците, те нашите ровиха там. Не можаха да намерят от византийците. Той е много трудно сега, може да се каже кога е разрушен, защото той може да е изоставен. После са ходили да си вземат камъни за строеж на къщите си. Като виждат, че не се използва. Още повече имало след Петър тук влизали всякакви... Византийското робство, руснаците. Да, то не е само руснаци, печенези, лузи, това, нали, има по това направление долу към Цариград, към Константинопол е имало страшни нашествия, така че много църкви са пострадали, както и манастира Свети Пантелеймон. Да. Той също по някое време, точно след такива нападения е изгорен. Така че... И след това се върнали. Кога са се върнали след това? Има ли сведения в Шумен? Те не са се върнали. Те са останали там. Може някой да се е върнал, това е... Те са били... Това са интересни факти, исторически факти. Да, аз намерих там за Равна, също съм писал. Аз пиша книга за старите християнски храмове в Шумен. Това е много интересна тема и аз ще ви поканя в следващи предавания да разкажем така за храмовете в нашия регион. Историята на храмовете в нашия регион. И манастирите, разбира се, и църквите, и манастирите. Идеята тъй се роди. Аз първо започнах за Свето Възнесение да пиша, понеже искахме да направим сайт, но аз покрай него открих още много стари, понеже ние сме приемник, защото сме най-старата църква Свето Възнесение, реших, че е моят дълг да хвана и всички, които са били преди нас. И затова. Тук е кипял така доста активен църковен живот. Особено 14 век. Да, втората българска държава, самия факт, че идването на Иван Шишман е отбелязано с надпис, това означава, че градът е бил много важна крепост. Той даже е бил столица Шумен известно време, защото те след като го завладяват турците, той е ходил към Никопол не за да избяга, ами за да се свърже с кръстоносците, които ги очаквал да му помогнат тук във войната. Но те не дошли и той се завърнал в Шумен, завладял си го, върнал отново крепостта. Шумен е връщан, да. И сложил надпис, че го поставя за столица. Но това е продължило само няколко месеца, защото те отново се завладяват после турците. Така или иначе е бил доста богат църковния и духовния живот в нашия град. И е хубаво да говорим за тези неща, да разкажем за тях. Да. Той Преслав, той е станал и център на митрополията, защото Преслав много западнал след въстанието на Ивайло и са преместили тук центъра. И епископския храм е бил тук. Горе в крепостта е бил. Тук долу едни, там горе други.
Така, сега има ли някаква идея кога да бъде завършен храма? Да, има. През 2022 година е желанието... Има кръгла годишнина Има от 1802. Има, 220 годишнина от смъртта на Райко Шуменски и желанието е такова. Да помага Господ, тогава да може да бъде завършен. Те се активизираха сега. Ето вече има 6 метра построено. Има ли всъщност, има ли обращение и към правителството? Знам, че правителството задели средства за ремонт. За ремонт на храмове. И за строеж. Не знам. Не са ми казали. Само като идея ви предлагам. Ние можем да ги потърсим. Той Бойко Борисов, аз го намерих във Фейсбук. Той има 4 профила обаче. Съобщения не приема. Те му пишат там в коментарите. Вижте се, това с Фейсбук е съвсем други, с друга цел се правят тия профили, за просто да има някаква така връзка по някакъв начин, да излизат изявленията там, но иначе е хубаво да се направи един официален документ до правителството и да се поискат средства. Да. Поне другите го правят това нещо. Според мен върви и ние да го направим тук в Шумен. Той, отец Красимир Капитанов, каза: ако го намериш, ако ти е удобно, пиши му. Не става въпрос за една личност само. Това пак е малко грешно разбиране. Според мен обращението трябва да бъде към българското правителство, българския парламент, Светия Синод, някак се да се потърси една така по-широка подкрепа от институциите. Те дават 30 000, но то никога не става само с техни средства. Трябва да участваме. То е процес. Това са неща, които просто няма как да станат веднага. Самите жители на квартал Тракия участват ли? Аз разговарях с няколко пенсионери там. Те казват: ние сме не бедни хора, нямаме пари. Ако не построят църква, добре, много хубаво, нали? Те чакат, те не направят. Но ако трябва да се съберат парите от тях, защото те ще са главно, които ще използват, ми се струва, че би трябвало... Защо само те ще използват? То нищо не се знае. Това си един храм, то е място... за всички. За всички е място. Но... Има вече и доста млади хора, които посещават църквите, деца се кръщават, така че и венчавки се правят, нали? Това са неща, които са съвсем случват се вече по-често, отколкото преди, така да кажем. Те са. Така че не е лошо едно обращение към гражданите и на квартала, и на града, да се активират нещата. И наистина една такава дата, като май месец казахте. 14 май. Да бъде осветен точно на деня, на който се почита светеца. Те сега строят, обаче нищо не се знае. Като свършат парите, ще спрат. Не могат. Винаги е така. Да не стане и както с Вехто. И там чакат за пари, нали? До покрив са изкарали, обаче ние тук нямаме и покрив. Хубаво е да се... Там е друг подход. Там се направи една конструкция. Железобетонна конструкция и след това отстрани ще се изида, нали, ще се покрие покрива. Но аз, доколкото знам, там има нов свещеник, има активност в Вехто. Аз даже мисля да поканя и кмета, и свещеника. Пламен, той идва при нас също. И тях мисля да ги поканя, просто да видим до къде са стигнали нещата, защото следим и този строеж. Те са ми гостували тук в студиото. Така че всичко трябва да се движи, няма как. На мен не се искаш и по-голям да е този храм. Защото сега ние турското робство, няма ограничения за големини. Явно тогава е взето такова решение. Да, и не толкова се е мястото. Нали трябва изток направление да е обърнат? Това са изисквания, да. В Монтана построиха храм Свети Дух, за 600 души могат да влязат в него. Тогава Бойко Борисов даде от правителството. Той е трябвало да ви кажа в началния проект да се залага, ако се залагат някакви размери. Това, което тогава е решено,
сега да се изпълни. Края на краищата пък... Да. Ето Той е сега... 240 квадрата е храма. За сравнение, Свето Възнесение е 440, почти 2 пъти по-малък. Малко по-голям от половината му. Квартала е голям там, 24-25 хиляди души. Може да са останали 20 хиляди сега, но пак е голям. Не е малък квартала, да. Ами сега показахме сметката. Ако покажем Може би снимките, един призив накрая, ако искате да направите. снимките от строежа. Показани са снимките от строежа. Да. Просто ние докато говорим, те вървяха. Да. Значи първите снимки ги направих на 18 септември. За втори път снимах там на 12 ноември. Последните ми снимки са от 27 ноември. Там се вижда как вече 6 метра е построено от южната и от северната страна. От източната, където е апсидата, по-малко там към 4 метра. Да, това са подробности в края на краища. Важното е, че се строи, нали? Стените са издигнати. И е така всъщност необходимостта е да се събират средства, да се довърши храма, да се стигне до покрив, Нещата да се покрие. Вървят там, да. Там от снимките бях направил сравнение между проекта, отгоре и отдолу, то се вижда. Да, вижда се всичко. На запад има малко забавяне, защото правят балкона, той има балкон там, двете стълбища към него бяха построени и плочата балконската правяха вече. Под балкона е входа от запад. Добре вървят нещата, то сега ще дойде зима, ще падне сняг, може би да поспрат поради лошо време. Ами ще се продължи, когато е хубаво времето. Важното е да има движение. Те са там, фургона е там, строителите са там. То имаше някои въпроси до кога ще останат там закосвалните дюнерджийници. Не, дайте сега, ние тия въпроси не можем да ги решим. Те не са важни. Те вземат наем от там, нека до край ще спят, няма проблем. Да, смисъл, не може да се занимаваме с такива въпроси сега. Парите отиват за храма. Да, това е добре, Ами, благодаря ви за участието. Мисля, че така разказахме за актуалното състояние на строежа. Въобще дадохме информация на жителите на Шумен, на гражданите, да знаят как вървят нещата. Ще направим следващи предавания, нали? Да. По-нататък ще следим строежа, както се казва. Да. Благодаря ви за участието. Това беше за днес, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Шумен. Желая ви приятен ден!